едно време в нашото село жените ходили много далече за вода. И като минавали покрай поповата каща, той попо бил голем жайкар и фарлил мерако на една невеста. И като мине тая невеста, он излезе на софата и свили като кон. У-ху-ху-ху-ху! Тая вечерта се върнила невеста и казала на мъжой. И он и рекал, лесна работа, жено. Он като изцвили като кон, ти като кубила. На другата заран тръгнала жената за вода и тамам пред поповата каща, попо излезнал и изцвилил като кон. У-ху-ху-ху! И-хи-хи-хи-хи! Рекла невестата. Кога да дойда невесто? Елато вечера, мъжо е терзия. Ти оди от друго село да шие. И тамам вечеро мъжо тръгнал и попо влезнал вътре и мъжо ето ти го връща се и вика под отворо. Невесто, невесто, оти ми си ми турила аршино, бе. Леле, рекал попо, ами сега дека да се скрия. Абе, бегай в воденицата долу, да врати камено, що го врати коно да ме лежи тото. И попо почнал да врати камено, врати със всички сили. Седнали мъжо и жената да вечерят и мъжо рекал, жено, ти нещо слабо си го ранила тоя кон, слабо врати камено. А попо се напиня със всичка сила врати. И на сабале мъжо рекал, айде жено, оди да го пустиш, он има служба. И жената пустала мъжо и след 5-6 дена тръгнала за вода и тамам пред поповата каща и изцвелила като кон. Ама попо излезнал на софата и рекол, ах, ваша мама, вика, изядохте ли предишното? Искате още да ви меля?